Това е втора част на една моя книга «Прогонените гении на България», която излезе преди 2 години и където разказвам за 28 гениални българи. Не говорим само за талантливи, преуспели, за гениални. Това са учени, това са хора на изкуството, публицисти. Да кажем някои имена. В първата част аз започвам с едно име, което вече стана популярно, мисля, че и благодарение на тази книга, е Асен Йорданов. Асен Йорданов е 15-годишен, прави самолет. Тук е на Божурище, се изпробва. Невероятна съдба има този младеж. В един момент, когато след Ньойския договор забраняват на България да има собствена авиация, той заминава за Америка. Е така, просто заминава с един свой приятел, без да знае език, без да знае при кого отива. И да не разказвам надълго биографията, той се издига до главен конструктор, той е създателът на Боинг, той е създател на много самолети, на много изобретения, човек с невероятна съдба, красавец. И подчертавам това, защото не случайно един от президентите на Америка дава за своя, за внучката си, за съпруга на Асен Йорданов. За съжаление, тя загива в една катастрофа, бремена. Асен Йорданов след това има още 2 брака, не остава поколение, но той е абсолютно легендарна личност. Даже с това, че е бил каскадьор в Холивуд и тъй нататък. Там говоря, разбира се, за Борис Христов Великия, който не е допуснат да дойде в България нито за погребението на брат си, нито на майка си, и за известни художници също. В тази книга, в новата книга, говоря за... В първата са 28 личности, тук са 21. Бих искал специално да открия един професор, почетен професор на НАСА. Това е Виден Табаков. Виден Табаков е човекът, който участва в екипа 69-та година, който подготвя кацането на американците на Луната. Представете си какъв подвиг извършва. И след това Нил Армстронг е астронавта, който кацва на Луната. След това са приятели, заедно са професори в щата Охайо. Трудно се работи върху такава книга, защото това са личности, принудени на времето, главно по политически причини, след събитията от 1944 година, да напуснат България. Или някой ги заварва 9 септември в Германия, където са работили при фон Браун, това е създателя на ракетите Фау и тъй нататък. И така, знаят какво ги чака тук Народен съд и тъй нататък, и отиват да работят главно в Америка. След името Александър Александров казвате, че е прототип на легендарния Индиана Джонс. А той е невероятен. Той е разузнавач, той е полиглот, той е археолог. Едно дете от силистринските села, което се обучава още от малък за разузнавач, тръгва по света, работи за нашите служби, достига до крайно нелицеприятни за властта, примерно фаща министри и други в чудовищна корупция, ако се изразяваме в този речник. Той установява, примерно, че Николай Чаушеско е човек на
тая страшната ложа P2, италианската. Мафията, да, на мафията и т.н. И сега, за благодарност, той се жени за внучка на президента на Аржентина. Връща се с семейството си в България, има двама сина, жена му знае български и т.н. И тук, за да се отърват от него, правят един рутинен преглед, както правят на хората от службите за здравословното им състояние. И казват му, че има рак на белия дроб. Оперират го. По-късно в чужбина се установява, че никакъв рак не е имал, нищо. Те просто му съкръщават дните. И той не получава никаква пенсия в България, нищо, заминава. Заминава семейството, той почива тук в България. Защо е прототип на Индиана Джонс? Когато закъсва страшно със здравословното си състояние и разказва на свои френски колеги, те му казват, абе, имаме приятели в Холивуд, нахвърли едни бележки, разкажи живота си, защото той е ходил включително и на Великденския остров, където се опитал да разчете една писмен за Ринго и т.н. такива подробности. И разкажи за това накратко. Той прави първа основа на сценарий, изпращате, Холивуд плаща огромна сума, благодарение на която той удължава живота си след поредна операция. И това е Индиана Джонс. Той не го е красотка, той разказва за себе си. Така че оттам идва, че е прототип. Няма снимка, защото не можах да намеря никъде. Близките му са се изнесли в чужбина и тук няма никой. Правих всякакви опити. Андрей Луканов е служил на няколко разузнавания, така че нищо ново под слънцето. Американците много, много преди ние да се усетим, преди тук да се издигне на височите постове, го вербуват. Сега едно име, което е в специалистите, само говорят за него, е Антон Дяков. Това е велик бас от ранга на Борис Христов. Борис Христов му е помагал в кариерата. От ранга на Борис Христов и нека кажем и Николай Дюров. Той има 105 роли в класическия и по-съвременния репертуар, изпълнени на 87 сцени в света. Велик бас. Една личност, която даже в момента е в България, това е Иван Бързаков. Той е професор по философия и теория на образованието в Сан-Франциско и пише поезия. Не само пише, но той е номиниран 5 пъти за Нобелова награда за литература. 5 пъти. От кого е номиниран? Ето това ние не знаем. Кой, значи, номинирането за Нобелова награда ще се научи чак след половин век. Разбирате ли? Предполагам, че самия Бързаков предполага или знае кой го номинира, защото нали, поезията, за да отиде в Нобеловия комитет, трябва да се преведе и на шведски. Така че някой го превежда. За съжаление и работейки върху двете книги, стигнах до безкрайно тъжния извод, че не случайно на времето е казано, че гения на зависта е българи. Ние, пак казвам за съжаление, когато видим, че някой се издига, започваме да му правим мърсотии. И това е в биографиите, а на абсолютно всички хора, за които говоря тук. Непрекъснато някой е пречил. Примерно,
В Виена дълги години живее един биохимик, Продан Христов. Той създава едно лекарство срещу рак. Пробва се в Австрия, в Германия, България. Цял живот той мечтае и не дава на друг да го патентова, освен на България. Ето пише до премиери, до министри, до всякакви инстанции и нищо. Така си отива. Той накрая се озлобява жестоко. И няма патент. Няма патент. Той отнася в гроба тайната на това лекарство. Ето. Някакво обяснение някой да намери. При положение, че толкова болни, аз се срещах с излекувани от него хора. Те го обявяват за шарлатанин, те го обявяват за какъв ли не. Нито е такъв, нито е взимал някакви пари. Все пак той трябва да живее. Взимал е дребни суми. А на повечето хора нищо. В съвременния свят всичко е да се покажеш по телевизията, да влезеш в медиите. Ако нямаш достъп до медиите, можеш да си 10 пъти гениален и нищо. Нищо, никой няма да те знае. Така че предполагам, че има такива личности, включително и в политическия живот, и в, да не говоря, в науката, в изкуствата. Но ние сме свели... Но те нямат трибуна. Те нямат трибуна. Имате ли някаква надежда за България и всичко, което се получи? Би трябвало да има, но съм много, много, много скептичен. Много съм скептичен. За съжаление.